Здравейте, мои мали падавани, аз съм Доги и това е Tech Kit Survival с мен Доги, епизод 119. И като начало да ви кажа да не забравя, ще има 120 епизод, само когато този епизод стане 750 гледания и 50 харесвания. Защото така съм решил. А и без това се гледа най-много, така че 750 гледания ще го направи иначе. Очаквайте 120 епизод, когато има когато има 50 харесвания и 750 гледания, нали? Като минимум. Сега ще видя тук какво става. Искам малко да почна да поиндустриализирам тази част тук. Също как ще го направя. Добре, сега ще взема малко стон. Изпечен камък и ще позаместя малко от калта с него. Защото примерно чай са. Примерно тук е някакво много грозно. Тази страна ще го барна първо или от тази страна. Добре, от тази страна. Значи това е напълно ненужно. Така. Ще направим тук. Тук ще бъде така. И стане, мисля, по-готино някакво да стане, по-така да има някаква визия, не да е тука камък, тука пръст, тука да има някакви шибани тревички и всякакви други шибаники. И от тази страна ще го дигна, ето така до тук. Да стане някакво по-приятно за окото, ако не за друго, да стане по-приятно за ученцето. Въпросът ми, един от първите въпроси, които искам да ви задам да отговорите като коментарче долу, е като си правите клори, колко двигателя слагате и какви двигатели първоначално и след това доколко го развивате. Мисля, дали експериментирате, това ми е, нали, въпросът, експериментирате ли с тези неща. Защото винаги е интересно да видиш как някой човек прави, нали, общо приятите неща по някакъв нов начин. И това ме радва, като видя някой да прави нещо по нов и различен начин. А тези треви тук толкова много ме нервират, че направо ще се побъркам вече. Добре, че имам сърпче и нямам никакви ядове с него. Се махат тревите за феноменално бързо време. Овце. Не знам дали има смисъл да отглеждам овце в текит. Мисля, че не. Лемчето се стъмва. Мисля, че има легло тук, така че няма да зле да успя. Да. Трябва да бъдем на тия глупости тук. Така. You can only sleep at night. Аре бе, не е ли night вече? Какво е това са? Ушки им трябва да е night вече. Добре. Сега вече трябва да мога да легна. А, така. Ево, тя е пина малко кафенце. Че е неделя и аз станах 11:30. И ми се спи още.
Много е приятно. Така. Са, първо да видя дали корито скоро ще му се изхарчат нещата. Не, не. Добре. До къде е стигнало? До злато. Що голе? Не мога са, лапис. Това сега твое въглища и сребро. Добре. Мен много ме кефи, че ми намери е така супер рандъм. Често това беше от другата страна май. Ох! Некъде беше това? А, не. На другия ми свят, на личния ми свят ми намери дънджънет. Както купая точно отстрани на дупката беше една от стените. Гледам мос и кобълстон, да викам, нали? И кобълстон, да викам, ах! А, де, дънджън, yes, нали? И разбира се, възползвах от случая и го го взех. Така. Тук ще го направим по-така човешко. Така. Не нужни са и тия неща тук. Добре. Аз ще го запълня. Става доста готино. Да не е някакво само дърт, нали, някакво као и някакво неравно такова. Ако поче финес да се вкара някаква идея да има, че тук е индустриална зона едва ли не. И кой е по-добър материал от кобълстона? Трябва да замести тия продаз по кобълстона. Изпечения камък. Нали, защото изглежда готино, просто някакво такова семпло, сивичко. Не е много натруфено, не е прекалено пък скучно, като бяло, да речем, или черно, нали, готино. Така, тук има много шибана трева. Много шибана трева. Мраза е тази трева. Така. Тук го разложих ли факли? Една. Дали ще стигна? Не знам. И да сложиме 4, за да съм абсолютно сигурен, че няма да се спауне някой гъдняр тук, за да мога да махна тия неща. Добре. Така. Тук ще го направя така малко. Съвсем така малко. Това е. Просто е така да добия някакъв по-готин вид цялата работа. Ще нахвърлям на два стака стоун. Тук обаче сбърках. Тук трябва да е. Така. Тук ще му лепне дръч. Ево. Така. По-добре стана. Са, искам да видя на север малко какво има. Ако има нещо интересно, тук му ще чупа по пътя всичките треви, които видя. Защото са много противни. И съм толкова щастлив, ако сложат нормалния Майнкрафт някакво такова инструмент, че което да премахва много неща наведнъж. Ще съм най-щастливият човек на света, защото едно от нещата, които мразя, е тази висока трева. Тук има някаква малка горичка, гледам. Not bad, not bad. Колко близо имало смола. Сега път колко време търсихме, але. Нищо. Гъбки. Ще ради, това тук е някакво. Не, само дупка. Тука. И тук само дупка. Бати мизерията, заклеям се. Така. Продължавам на север да се движа. Имам ли чекпоинт на аз по чекпоинт? Вайпоинт на корито. Не. Но,
ще си намеря после обратния път. Мене не мога да ме убият почти, така че не, почти, едва ли не. Всъщност, не, не мога да ме убият. Аз на каква трудност съм? На хард, да, не мога да ме убият. Мажи 50 крипър да ми гръмнат в лицето, не мога да ме убият. А това там някаква равинка ли е? Няма да видим. Треви, треви. Високи треви. Мисля, че е равинка някаква. Псевдо... Не, не, пещерка има или да не знам. Много е завъртяна, но това има вулкан, черви има. Да приемем ли чекпоинт за вулканите? Не. Видимо този вулкан, дали е ония сплеснация, който май си спомним за него. Да, да, сплеснация е. Да, а там какво има? Нещо като лагуна. Ще види и нея, да, това е сплеснатия вулкан тука. Да, това се питал да стане голям вулканче, ама не е станал номера. Я, рандъм пържоли, вау, вау, тук има много, много прасета и в цел, вау. What the fuck, тук е ставала някаква оргия, бат. Вау, вау, вау. Даже снимка трябваше да направя. Джунгла. Тръстика, смаям тръстика. Копирана в маста, ама... А тук има някаква готина лагуна, да? Ма плащчета, ооо, найс. Найс, найс. Very nice. Бре. Тим си обратно на юг. Па не е зле, не е зле. Тук има такава тия снежните гори и точно до плаж, евот. Имаме на картата как е. А, ми не е зле. Не е зле, не е зле. Баща ми прави някакъв ремонт и някакъв съсед. Ако чувате да е, го вика тук да му помага с някакви глупци. И ме събудиха. И съм тъжен. Трябваше да спя повече. Днес ми е последен ден ваканция, трябваше да спя повече. Не, честно. О, имам ли червени гъби аз, бе? Няма да си взема за всеки... What the fuck? А, ето е... Това не е равина изобщо, бе, чек. Това е някаква тъпа пещера. Ето е просто по-разкривено. Добре. А там май това е равинка вече, я равим. Само шумът тия бе. Ама ха. Това тук трябва да е равинка. О да. Доста е, доста е готина. А там тънкстън ли? Не. А това там? Не. Жалко. Не. Много жалко. Добре. Продължавам да си отивам към корито. Ако успея да го намеря. Та има още една равина. Чай сега, ще си пусна се пак waypointа на холма. Да знам на къде. А, аз съм близо, аз съм близо. Крава и скелет. Панах ви на место престъплението. Крава, как може да, как може да изневеряваш на другите крави с този скелет. Не те срам, бе, краво! Втори въпрос. Виждали ли сте някоя крава да изневерява на друга крава с скелет? О, тикви. Тикви! Видях си дупката на корито. И съм тъкмо на време, за да си легна, защото гледам, че се стъмва. Така де. Аха. Сега ще чупя още малко трева, разбира се, по пътя.
Много е противна тази трева. Не знам дали расте, не мога да се сета дали расте обратно. Ако расте ми кажете. Но ако запораства пак ще бъде още по-противно. Добре. Аз влизам вътре да спя. You can only sleep at night, ма разбира се. Време е за кафенце. Така. За всичките чеки, които съм взел, ще ги метнем вътре. Така. Значи. А, ето бе, нямал съм така гъл, бе. Ево е табатенце. Ще метна и те глупости. Това не мога го метна. 58 семена. Воу, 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 воу. Добре, лягам да спя. Лягам да спя, защото сънят е хубаво нещо. И пия кафе едно време. Значи, пея за сън, но пия кафе. Like a boss. Така. Това що не купае? Ой, пичо. О, ти не копаш. Трябва да си купае като пидю, е. Това там тънксна ли? Не. Чакай, това там. Не. Майка му стара. Но доста злато е намерил това. Гледам тук на две, има златъце. Добре. Са! Ще се върна в моята къща. Да видя какво става с Dark Matter и другите простоти. Защото така трябва. И се чуда. Добре, там все още ми изглежда някакво супер нереално. Поне от тази страна, тук към къщата. Ми се вижда някакво супер нереално, някакво как си виси така, няма ли да падна да се срути, трябва да сложи там някакво. Но стане малко по-така реалистик. Примерно е тука нещо ще лепна. Ще трябва, я видим на колко EMC имам събрано. 326 000. Not bad, not bad. А тука... Ще взема целият cobblestone. Целият дърт и гравел. Добре. Така, ще ги метна in the table. Това е за тук. Са. Бъл, два Dark Matter. Найс. Nice. Мога да направя с тия два Dark Matter. Чай са, кои от другите инструменти аз имам, защото без това трябва да ги направя всички. Не, всъщност, не, няма да правя инструменти. Това апгрейднато ли? Трябва ми още един Dark Matter да изчакам да се направи. Ще правим други важни апгрейди. Са. Трябва да направя Copper Dust, нали гледам, че той ми трябва добре. Хайде масерирай се, пичо. Тук ще вземем тази гумички. That's what she said. И аз не мисля, че изобщо ми трябва толкова много тин. Взема и това да го бръмна. Това бачка три машини и масератора трябва да почва да издъхва. А, не, държи също горе, бе. О, аз колко съм с вас? О, ебълата. Добре. Я имаме сега тук какво става все още. Да, я взема всичко. Така. Така. Да видим сега. Кое къде трябва да сложа? Значи рубинчето тук. Кобълстонче, шлокобоко. Добре. Not bad, бих казал аз.
бронзче, евало та. Това ще го бръмна. Така. Добре. Вот. Един бронз колко е? 255. Едно по-малко това. Добре. Еми добре, мои палани, отговорете на въпросите, които съм ви задал в клипа и когато този клип стане 750 гледания и 50 харесвания, аз веднага ще снимам 120 епизод и ще го кача. Така че, нека си YouTube бъде с вас и до следващия път.